В душата си чувствам народния зов, който идва от дълбините на земята. Едно райско кътче дава семето на живота по древната, напоена с родна кръв българска земя. Зовът, който непрестанно разтърсва душата, изпраща съзнанието ми далече от тревожния материален свят на града. Отправям се към корена на българското съществуване за нашите предци и към магичната природа, извечното убежище за духа на народа. Истинско време, българско. Погледът ми обгръща красотата на селския свят и се спира на близката стара къща. Каменните довари подпират уморената снага на този български дом, който продължава да очаква завръщането на големия род и любовта отново да отвори дървената порта на щастливото минало. Млади и силни мъже вият празнично хоро и споделят радостта на селото. Пременени в красиви везани ризи, с тежки саби и пушки, с очи като буйни огнища, наричат всеки удар на тъпана за благоденствие и бъдеще за земята, за свобода и сила на родния край. А на ранина, щом първият слънчев лъч погали хълмовете на планината и камбаната забие, хайдутите, пазители на родината, тръгват за чест и дълг да се бият. Младо либе хубаво ги изпраща за късмет и на всеки дава залък хляб, като късче от свещеното тяло на безсмъртния Божи син, за да ги пази от болест, рани, смърт. Подава и замесения със сълзи хляб за дългия път, за да бъдат единни и сплотени, изпечен с молитва, България да бъде цяла и непобедима. Съединените парчета от разпокъсаната родна земя описват житния кръг на живота.
Чувам шума на селската чешма. Дядо и внуче пълнят шарените стомни със студена вода, с които ще дарят живот на нивата, а тя ще им се отблагодари с хляб в ръцете. Хлябът е единственото земно богатство, което ни дава изобилие, защото се ражда от човешкия труд. Трябва да бъде съхранено като знание за миналото, за да имат поколенията бъдеще. Земята има нужда от грижа, както децата от любов, за да расте плодът на живота и да покълват семената на добродетелите. Народ, който е обикнал земята и е свързал съществуването си с труда, пази светостта на трапезата, защото в бяла кърпа там, в мълчание, стои хлябът. Аз бях в това малко българско село и част от сърцето ми остана там, където нашите предци са свързали съдбата си с обичта към земята, труда и хляба.